Полицията засече трима, които са седнали зад волана след употребата на алкохол. Около 4 часа и 20 минути вчера за проверка на улица Стара планина в Каспичан е бил спрян водач на автомобил с шуменска регистрация. Зад волана е бил 19-годишен младеж във видимо нетрезво състояние. Тестван е бил с дрегер, който е отчел 2,11 промила алкохол в издишания въздух. Униформени засякоха и 64-годишен мъж от Нови пазар, който също шофирал пиян. Той е бил хванат с 1,75 промила алкохол. Около час след полунощ днес в Никола Козлево е бил спрян за проверка 33-годишен водач. Мъжът лъхъл на алкохол и бил тестван с дрегер. Дрегерът е отчел 1,38 промила. И тримата са задържани за 24 часа, образувани са досъдебни производства.